Споменахте кварталите. Обидно ли е да каже човек, че живее в квартала? Задължен си да си плащаш данъците и също така си задължен да си почистваш улиците сам, полянките сам, да си ринеш снега сам и на всичко отгоре да се возиш в ужасния градски транспорт, за да стигнеш до центъра. Да ви приличам на обиден човек. Аз съм израснал в квартал Младост и след това съм живял в Дървеница и сега живея в края на Студентски град, което не е... Проблема е доста сериозен и отново е комплексен и трябва да се реши не на парче, както се решава сега. Да почнем с улиците в кварталите на София. Улиците в кварталите на София не са преасфалтирани, даже на много места не са правени дупките от години. Споменах как ще го реша с една общинска облигация за 3-4 години или преасфалтиране на там, където има нужда от цяло преасфалтиране, или запълване на дупките с малко по-друга технология. Нямам време да обясня, нали, за телевизия как става това нещо, но просто съм го виждал как го правят по-друго. Живял съм в Канада и съм виждал как на минус 20 градуса асфалтират дупки и след това за 2 години тя не цъфва. И направо умирам от тях, като някой ми каже, не правим нищо през зимата, защото тук през зимата не се прави. Как не се прави? През зимата тук рядко е под нулата, в Канада е минус 20 градуса и правят дупките през зимата и не цъфва следващата зима. Това е проблема с шосетата. Другия проблем в малките квартали, в кварталите е междублоковите пространства. Тук, според мен, има едно генерално решение и това е да се даде право на хората, които живеят в тези панелни блокове, да станат собственици в идеални части, само че на околоблоковото си пространство, за да могат те сами да си облагородят градинка. И третия основен проблем в кварталите е как стигат те до центъра на София и въобще как стигат до другата част на София, защото, нали, някои хора работят живеят в Люлин, пък работят в Младост. Метрото е едно от решенията, но с тази скорост на строеж 0,9 км на година, нали, сигурно правностите ми няма да доживеят изграждане на цялата метросистема на София. Тук пак имам идеи за ускоряването на този процес. С едно изречение... Това е голямата гордост на София напоследък. Не, това е голямата гордост на София. Всъщност и на Софиянски, защото той, значи, откакто Софиянски се хвали, че е построил метрото, всеки следващ кмет се хвали със същото. Много неща могат да се направят в метрото. Първо, то може да се ускори, когато се чист международен конкурс се намери компания, която или да концесионира метрото и да поеме тя финансирането на дострояването на метрото и осигуряването на допълнителни пари, т.е. да не са само донори, защото една от заблудите е, че от европейски ще дадат толкова пари, колкото ни трябват. Но да се върнем към другия проблем, защото метрото е важно само за тези хора, които живеят сравнително близо до метрото и там, където има метро. За другите хора е важно да има модерен, удобен градски транспорт. Какво виждам? Аз виждам как сега, през тази есен, в България, аз ако станах кмет, ще го спра веднага, ако трябва да се платят на устойки, защото най-вероятно такъв договор ще подписали от общината или ще го пишат, но в момента се готвят трамваи, които са произведени в Хале, град в ГДР, държава, която не съществува, 80-те години, които са реновирани началото на този век и са използвани отново по улицата на Източна Германия, бившата Източна Германия. Това ли заслужава софиянци? Това ли заслужаваме софиянци в 21 век? Внесахме едни тролеи, които са нови, отзад пише Power by Škoda, обаче всъщност само двигател има Škoda, иначе производители са една фирма от Словакия, която първият им сериозен контракт е в България, в София. Ние трябва да сме опитното поле за някакви, които искат да правят тролеи. Преди няколко години още нещо не свършено от този общински съвет. Имаше предложение след конкурс, спечелен от австрийски консорциум, в който пак беше публично-частно партньорство, защото австрийския консорциум бяха частна австрийска фирма и фирмата, която управлява транспорта на град Виена. Те без нито една стотинка, т.е. без нито една стотинка на Софийска община, те да направят пълен ремонт на около 2000 спирки. Под ремонт, разбира, слагат, ходили сте сигурно в европейски град, значи модерна европейска спирка с автомат, който да продава билети, то не е само билети за транспорт, а какво се сетиш, да си плащаш сметки, нали, отоплена също спирка, нали, смисъл тези полузатворените спирки, където отвътре духа топъл въздух през модерна спирка. Не само, че не искаха пари, казаха, ние ще го финансираме, но искаме да си спомня дали беше 30 или 35 години концесия, което е нормално. Те искат да знаят, че след като направят една инвестиция, по тяхна сметка 110 милиона евро беше, няма някой друг да прави същото от другата страна на улицата или до тях. Освен това казаха, ние гарантираме в първата година 30 милиона лева увеличение на приходите от продажба на билети, защото ще спреме возенето без пари. В момента защо не му пука на този, който се качи в автобуса, шофьор, дали някой се качва без пари или не, без билет? Ами защото той получава парите неговата фирма на километър от общината. Празен ли е? Не го интересува. Пълен ли е, препълнен, не го интересува.